Треньори и футболисти на ЦСК разгледаха купите и отличията и се запознаха с историята на клуба. По този начин те спазиха традицията отборът на червените да посещава музея преди началото на всеки сезон. Директорът Александър Манов отново припомни най-слабите моменти на червените. Малко след като посетиха музея на спортната слава на ЦСК, игращите на Христоянев заминаха за Панчарево, където проведоха своята тренировка. Армейците се подготвят за първия си официален матч от югозападната западната В-група. Главен рефер на двобоя ЦСКА Струмска слава ще бъде Георги Игнатов. От днес стартира продажбата на билети за първия домакински мач на червените. Цените на пропуските са следните: за сектор А 10 лева, за сектор В 7 лева, за сектор Г 5 лева, сектор Гости също 5 лева. Випложа 70 лева. В деня на матча касите ще отворят в 14 часа. В петък, старши треньорът на армейците Христоянев и футболисти на червените ще радат пресконференция. Брифингът започва в 12 часа и 15 минути на Стадион Българска армия и ще бъде предаван пряко по канал 3.